ГДБОП разби престъпна група, източила над 800 000 лева от банкови сметки на 12 души, чието данни са откраднати след изпращане на фишинг имейли. Задържани са 13 души, като на почти всички вече са повдигнати обвинения. Глория Николова ще ни разкаже повече. Един от задържаните при акцията е Райчо от Самоков. Той с какво се занимава? Кажи ми не така. И ако съседите не знаят, майка му Нуша е категорична. Райчо няма общо с престъпната схема. Не знам, такива работи няма. Той си работи по покривите. И беше наскоро задържан за една вечер и го пуснаха. 24 часа си бебе. Разказа ли ви защо са го задържали? Не. Не, аз съм с високо кръвно, аз съм болна. Полицията е установила общо 15 участници в групата. Има ясно разграничение на функцията и на ролите на тези 15 лица. Като част от тях са технически грамотни, хакери. Работата на хакерите била да стигнат до паролите и потребителските имена на жертвите. Изпращали са им фишинг имейли, а потърпевшите, без да подозират, са им отговаряли, давайки детайли за сметките си. Имейлите изглеждали достоверни. Фишинг кампании на банки с искане за потвърждение на юзернейм и пароли на акаунтите за интернет банкирането. Групата изпращала и съобщения с искане да бъде свален определен файл. Направят ли го хората обаче, хакерите получават достъп до компютрите им. Така успяват да изтеглят парите от сметките им, след което си ги разпределят. Пращани са по сметки на финансови мулета, които предварително са им откривани сметки в български банки. Теглени са от банкомати. Част от паричните средства са изпращани в борси за търгуване с криптовалута с цел по-лесното им усвояване. Освен по-лесно усвояване, така групата успявала да узакони произхода на парите. В схемата е имало и отговорници, които да намират хора за финансови мулета в цялата страна. Превеждани са големи суми. Сума от порядъка на от 800 000 до 1 милион. Твърдят, че с мейли са откраднали паролите на 12 души. Не е вярно. Не. Това не е вярно. ГДБОП все още търси кой стои на върха на престъпната схема. За новините на Нова, Глория Николова. И така продължаваме темата сега в студиото, заедно с Явор Колев, бивш директор на киберпрестъпления към ГДБОП. Здравейте, господин Колев, радвам се да ви видя и благодаря, че приехте поканата ни. Здравейте. Важно е да говорим, за да предупредим нашите зрители и заобщо хората как да се предпазят от подобни посегателства. В случая говорим за ожилени, както е жаргонно прието да се каже, 12 души. През фишинг мейл получаваме един мейл. Какво става обаче тогава? Защото трябва да ни вземат паролата. Как си даваме паролата? Вероятно, от 12 човека има постъпили сигнали. Вероятно, жертвите са много повече. Вероятно и на територията на други държави. Тук в случая поздравявам първо колегите от ГДБОП за успешно проведената реализация за задържаните членове на престъпната група и за възможността те да получат наказание. От друга страна, това трябва да обърне внимание на потребителите за опасностите, които има при неспазване на определени правила за киберхигиена и това, че много лесно можете да станете жертва на киберпрестъпление. Обикновено, знаете, постоянно има някакви спам-кампании на атаки, които получаваме на електронната си поща. Дали това са писма, които съдържат прикачен файл, чрез който заразяваме компютъра си, или писма от финансови институции, банки, основно, които чрез линк ни карат незабавно да посетим страницата на банката и да въведем отново потребителските имена, паролите, номера на дебитни или кредитни карти на финансови инструменти, CVV кодове и така нататък, чрез които крадат информацията. Тези мейли, които получаваме с такъв линк уж от банковата институция, ни водят към страница, която е фалшива, съдържа всички реквизити на оригиналната страница на банковата институция и човек, който не е подготвен, може много лесно да се подведе. И да си въпреки, паролата. Че е в горе адресния ред на уеб-браузъра, може да се види, че това не е страницата на съответната банкова институция. Дайте да отбележим кои са тези отличителни знаци, които могат да ни подскажат, че нещо с този линк, с тази страница не е както трябва. Първо, банковите институции в никакъв случай не комуникират с писма до потребителите си и да ги карат да посещават страницата, като въвеждат своите данни.
те не изискват от потребителите си лични данни. Нито в електронна кореспонденция, нито в телефонни обаждания, защото така наречения фишинг, гласовия фишинг, също е една от формите, под която може да бъде открадната финансова информация. Да не отваряме прикачени файлове. Да, те съдържат обикновено такива съобщения, които ни карат незабавно да извършим някакво действие, неотложно, да кажем писмо от КАТ, в което има прикачен файл с разписка за глоба, или писмо от съдебен изпълнител, който ни кара да отворим някакъв акт, който, да, който ни застрашава, или писмо от Националната агенция по приходите, която ни изпратила акт, който трябва да платим. Такива писма институциите не изпращат и не ползват този начин, да, не използват този начин на комуникация. Отваряйки едно такова писмо, незабавно заразяваме компютъра си и той става контролиран от организираната престъпност. Там всички наши действия, ако става въпрос за някакъв зловреден код от типа Keylogger, който следи всички действия, които извършваме на клавиатурата, посетени сайтове, введени пароли, потребителски имена, цялата наша информация става подвластна и може да бъде използвана с престъпна цел. И оказва се, че имаме доста добре напреднали обучени хакери, за да се случва това нещо и у нас. Специално атаките към интернет-банкирането са от далечната 2005-2006 година, когато тази услуга започна да навлиза в България, да набира потребители. И още тогава ние констатирахме такива случаи на атаки към потребители на интернет-банкирането, не към банкови институции. Незабавно събрахме банковите институции, направихме няколко семинара, бяха предложени различни начини на действия, така че да се ограничат възможностите за кражба на информация. Беше въведен и двуфакторната автентификация. Да, знаете, че да, дали това чрез токен, момент, дали чрез SMS известяване, знаете, че това сериозно така затруднява риска, да, и минимизира риска. Другите, разбира се, неща са да спазваме киберхигиена. Сега, ако се намираме в такава ситуация, какво е важно да направим веднага и как да си възвърнем контрола над профила за банкиране? Незабавно трябва да информираме банковата институция. Следващата стъпка е да информираме правоохранителните органи, в случая дирекция киберпрестъпност на ГДБОП, защото бързите действия дават възможност на банката да блокира преводите. Тук случая с тази организирана престъпна група, че тя е добре, че тя е българска, парите са били блокирани по сметки на мулета и те могат да бъдат възстановени щетите на жертвите. В случаите, които сме имали през годините, те са между 800 и 1000 на година такива случаи постъпващи. Тоест не е нещо ново? Не, в никакъв случай не е ново, но те са международни организирани престъпни групи. И тук обикновено в България са финансовите мулета. Финансовите мулета, както видяхте от репортажа, това са хора, мъже, обикновено с нисък социален статус, безработни, криминално проявени, които са готови за една малка сума да открият банкова сметка и да предоставят данните на организираната престъпност, така че те да я ползват за транслация на парите. И обикновено тук аз съм се шегувал, че сме държавата на мулетата, защото от тези международни организирани престъпни групи нашата роля е била да бъдем мулет. Имали сме такива, които набирачи на мулета, така по-сериозно криминално минало, които събират около себе си такива, създават банкови сметки за часове, сумата, която бъде изтеглена, се нарежда, да кажем някъде от Европа, се нарежда по българската банкова сметка и тя веднага се разслоява по няколко банкови сметки в далечния изток, Хонконг, Китай, Русия и така нататък. И тези пари не се възстановяват. Имайте предвид, че случаите на така успешно възстановени средства на жертвите, ако имаме между 800 и 1000-1200 случая годишно, на пръстите на двете ми ръце се броят случаите на възстановени средства. Така че много внимателно трябва да пазим
личната си информация, да спазваме правилата за кибергигиена и особено големите компании да инвестират в киберсигурност. Както в човешки потенциал, да не се скъпят за експерти, да не се скъпят за хардуер, да не се скъпят за софтуер, защото щетите от една такава атака могат да бъдат трагични. В 90% от случаите атакувани компании фалират. Аз ви благодаря за това гостуване и за този разговор. Имам един финален въпрос и то е, смятате ли, че ще се стигне до организаторите на тази цялата престъпна схема, за която говорихме конкретно допреди маничко? В конкретния случай съм сигурен, че ще се стигне до организаторите на схемата. Виждаме тук, че всички роли са били изпълнявани от български организирани, от българска организирана престъпност. Така че вероятно колегите ще стигнат и до организаторите. За съжаление обаче тези схеми работят ежедневно, постоянно и организираните престъпни групи са на територията на много държави. И тук се иска добро международно сътрудничество. Преди две седмици прочетах, че ФБР и Европол са неутрализирали една група международна, която се занимава с ransomware атаки, с изнудване, криптиране на файловата инфраструктура и изнудване на жертвите. Там също щетите са огромни и пак повтарям, и физическите лица, и юридическите лица, компаниите, да инвестират в киберсигурност. Благодаря ви още веднъж, господин Колев, за това гостуване. Новините сега, уважаеми зрители, 10:02.